благодарение на вас, днес киви аргута или самоопрашващо, всички количества бяха продадени за няма и 20 минути. Едно голямо благодаря, мога да кажа. Ай, гледайте сега на къде отиваме. Къде отвя вятъра. Червени кивица. Също аргута пурпурна садова или пак от рода на студоустойчивото киви, голо, червено, супер сладко. Тук вече има нужда и от опрашител този вид киви, но ние разполагаме с него. Пурпурна садова, мъжкото киви опрашител за сорта се казва Вейки. Като пак, както при стандартните зелени кивита, едно мъжко може да опраши до 5-6 женски, но червеното киви е с една идея по-студоустойчиво от нормалното зелено киви. Цената в момента на брой е само 6 лева. Чао!